Здравейте, хора! Днес ще ви покажа моите нинджаго фигурки. Ето ги тук, в тази кошница. И тук са оръжията. Добре. И сега да започваме! Първата фигурка, която хванах, е този Ерджицукай. Той е от 5 сезон. И този войн от армията на Чен. Ерджицукол. Още един такъв от тези, от 4 сезон. Забравя да кажа, Кол е от 5. Кай от 5. Зейн от 3. Джей от 6. И след това имаме дупато на Кай. Шегувам, само Кай. Звучи като само Кай. Още един такъв от армията на Чен. Техву без ръка и брада. Блок Industries без крак. Джей без ръка. Моро. Аз сложих това щипчо. Това е Моро. Изчакайте пак да ви покажа Борг и Техву. Опа. Този още един войн от армията на Чен без ръка. Още един войн от армията на Чен. Гута! Искам кифлички! Искам кифлички! Ронин без шапка. Колата на Джей. Няма меч. Лойд от 4 сезон. Пайто зелена змия. Ето го. Един модел на Джей от 7 сезон. Сложих му това, защото нямам това. Всъщност имам... Чакайте. Всъщност имам такова, което аз си направих. Само щупих това и е готово, за да е по-яко. Чакайте малко. Чакайте да му сложа. Чакайте. Извинете, че направих пауза, но трябваше, защото не можех да му го сложа само с една ръка.
Файтър вече ви го показах. Кол от четвърти сезон. Чен без ръка и китка. Ето го Чен. Зейн, мой модел. Чакайте малко. Ето го, сложих онова на Джей. Ето го. Май няма повече, освен Моро без ръка и китка пак. От миналото. О! Ния. Водната нинджа. Това. Чакай ти. Малко. Тук нещо. Извинете за малко. Шелда. Ето и златната нинджа. И аз имам дупе! Дупе! Опа, краката ми падна.